Бе, не бе. Джаз! Джаз? Айде, Джаз! Да, беше смешно. Айде, Джаз! Може ли някой да ме изтупа? Къде си, бе? Къде си, бе? Йоанке ще се бори! Моля ти се! Айде бе, Захар. Айде. Како виж по... Йоанче! Не, чакай, вкарах се с някаква вувката. Само дръж, вкарах се с някаква вувката. Джаз! Айде, куче! Искам да играя с него. Стига, бе. Еми... Джазо! Айде! Дали можем Какво? да изринем? Джаз! Дали можем да махнем снега? Полена пътечка. Айде, Джаз! Мамо, искам да направя снежен ангел. Не, Йоанке. Искам. Мамо, по-добре позволи, защото иначе ще изцени да паднем. Джазо! Айде! Джаз! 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 Хайде! Лъскаво не де, Йоана! Йоана, слез! Абе... Не, никак мозък няма в тая глава. Нора, не знаеш, че там си... Айде, Джаз! Глава. Джаз! И то при дъжд. Какво става за сняг? Още има белег на веждите си. Нора. Да, Нора. Джаз, ака. Ето там. Ето там. Но трябва да бъде. Да. Това, което казах, означава ли нещо? Може ли? Отивай. Ела тук, бе. Абе, ела тук, бе, Джаз. Абе, ела, бе. Айде, Джаз. Ох, той си намери клечка. Ела тук. Айде, Джаз. Ела тук. Да, той е с 4 крака.
Как се изплеска? Йоанна, чакай! Да. Ела тук, да, ела тук, ела до пейката, ако искаш. Ето го, пак легна. Вземи ръкавиците. Ръкавиците си се намокат и ще ми е по-студено. Еми, добре, както искаш. Искам да се прасна. Само ако се отъркаляте и двамата. Ако ми го хванеш. Сега ще го хваща. Това си е ваша работа. Позволявам само ако се отъркаляте и двамата. Ма не ти така... Ти така като го гониш, Йоанке, така като го гониш няма да дойде при тебе. Добре, дай ми храната. Джеси! Ела тук. Сега за целият пакет тръгна. После къде ще го оставиш, като тръгне? Не, Йоана. Вземи си в ръката просто. После там ще се пръсне всичко. Джаз се умори. Чакай, аз ще го извикам. Айде, Джаз! Айде! Ела тук. Джаз! Айде, куче! Айде, ела тук. Ела, бе. Джес, ела тук. Ела, Джеси. Ела. Кой знае как си представя, че го връзваме и си тръгваме? Чакай. Ще го подгониш. Джес. Той не иска, той иска да играе. Пробвай, Йоанна. Пробвай, ако искаш той като тръгне да тича, той да тича след тебе. Мария, ела да държиш телефона да снимаш. Моля те, служи си шапката. Мария! Мария! Йоанке! Казах ти само ако сте двамата с Джаз. Ти не знаеш как да го накараш. Накарай го ти. Мария, стъпваш все едно, стъпваш в блато. Айде бе, аз вече имам с някакво туще. Само това се съм с теб. Айде, накарай го да дойде. Сега, трябва да вземе телефона да снима. Какво е това върху телефона ти? Као, нали паднах? Вземи да снимаш, обаче не дей рязко го движи. Чули? Да. Чай си да почея джубовете. Верно има као по телефона. Ай си да почея шапката. Виж, как го снимам я така, моля те. Моля те, снимам я така. Царство на подигравките. Не дей, ако обичаш така да правиш, чуваш ли? Да, сега ще го правя. На iPhone 6, че да ти фокусира. Не се прави така. Какво правиш в момента? Нищо. Мамо, то клип стана вече 10 минути.
Джаз седи и ви гледа. Джаз, села! Айде, Джаз, айде! Изяж ги, Джаз! Изяж ги, Джаз! Изяж ги! Изяж ги, бе, Джаз! Не ми. Джаз е за тебе. Как се промъква за тебе, като мишка? Не се обръщай. Гледате. О! Джаз, айде бе. Аре бе, Джаз. Джаз. Йоана, чакай, стой. И ляга. Просто хвърли. Я дай да се хвърля. Да. По-бързо сме. О! Край. Чакай, хвани го, моля те! Йоана, стига. Моля те, хвани! О, Фиона, какво правиш? Айде, сега ти гони. Йоана, спри. Йо, стига, остави пръчката. Кой гони сега? Кой гони сега? Кой гони сега? Кой гони? Кой гони, бе? А? Кой гони сега? А? А? Няма да искам да се търкава с теб. Е, пръчката. Йоана, пази ме. Да, той ще почака да си сложи шапката. О! Стига, ще го оплашиш така. Не! Как се? Джаз! Джаз! Тя става утре, какво прави, бе? Ау! Иска да вземе шапката. Айде бе! Той да ти гепи шапката, знаеш колко. Ще умре от радост. Как му даде? Дадох му сега малко да разбере, че и той е докопал. О, този клип вече е 15 минути. Стига тук. Искам и аз. Чакай, аз идвам. Изправи ме! Чакай, бе. Е така. Изправи се! Трудно е, а? По-отгоре! Опа.
Ето. Опитай се назад да вървиш към него, като легне. Опа. Тук няма 1 квадратен сантиметър, не е разринат сняг. Йоанке! Не в лицето. Няма да нацелим. Да нацелим Йоана. Ела, Джас. Ела, Джас, ела. Ще дойде срещу шапката ми.